Господин Жичев, без победител в морското дерби, коментара ви първо за мача. Да, коментара ми е, така стана добро дерби и двата отбора се така стояха добре на терена. Имаше агресия, имаше и футбол, положение от двете страни. И в крайна сметка закономерно мисля, че нали, един на един завърши резултата, но като цяло второто по време съм по-доволен от нашия отбор, така наистина. Така тотално надиграхме отбора на Поморие. Това е мое мнение лично наистина. Не, че стояхме първото по време нали, зле, играхме, просто пак така за жалост от корнер нали, гол ни вкараха. Но така второто по време съм по-доволен от нашия отбор. Какво ни достигна за да осъществите пълен обрат? Еми не достигна това, че тия ситуации, които ги създавахме през второто по време, можахме да ги реализираме. Нали, работим върху това. Имаме си проблемите, работим много между другото. Понякога се получава, понякога не, но за напред се стараем така с по-голямо самочувствие, поне да завършат атаките с удар във вратата и да вкараме го. С оглед класирането и целите, които преследва, не се бар точката, сякаш по-скоро не би трябвало да ви устройва в този матч. Не устройва точката. Аз съм казал, че случаят, особено в този матч, ще вземем за 3 точки задължително. Всеки матч така, ще бъде труден, но трябва да се печелят точки наистина. Но аз съм спокоен за момчетата и за отбора като цяло, защото знам по принцип какво сме работили и как играят. Малко така, само по-голямо самочувствие от младите и нови момчета, които привлякахме и мисля, че нещата така ще се получат. Ако можем да извлечем нещо положително, може би това е, че поне разсеяхте слуховете, които се носиха преди мача. Не, абсолютно ние си излязахме и си играхме на 100%, както и противника, за това, че просто не ми се коментират тези неща. Благодаря.